важно какво говорят зад гърба ти. Важно е когато се обърнеш всички да млъкнат, моето момче. Внимание! Направете място, място, място! Кой ще ни даде пари? Ти! Тук няма гала биткоин, тук е камерела G-класа, сам килила Мерцедес, от диджей Дамян is the best. Тук няма гала биткоин, тук е камерела G-класа, сам килила Мерцедес, от диджей Дамян is the best. Може да бъде Свенди за Мандо! Мънки, как правят бързите коли? Брум, брум. А как прави биткоина? Тинг, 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 тинг. Нанай бака, нанай киш, о биткоини си гърбиш. Нанай си бака, нанай киш, о биткоини си гърбиш. Вашите проблеми и моите пари никога не свършват. Адиос!